И здравейте, аз съм Апостол и знам, че съм снимал от много време. Ето го клипа. И че играем в FIFA 16 на PlayStation 4. С мен. Смарт. Добре, трябва да почваме вече. Какво преже? С пипа, ей. Както може да видите, има FIFA 16, Fallout 4, Star Wars Battlefront, Far Cry, Dean Link демо версия и Uncharted демо версия. Сега ще цъкаме в това. А прати късно ми? Абе, Марта, не напаля го! Когато са като стан, бе, ей. Това няма да е много дълъг клип, просто един матч с женски отбори. Що? С женски отбори. Що е? Така, защото искам с женски отбори. Това FIFA 16 не е демо версия, това е истинската. Кои се искате да видите и котията? Не. Добре, сега почваме. Мога да играя Star Wars Battlefront, но не е мултиплеер. Не съм много силен и затова на мултиплеер ме убиват. Мога да играя Far Cry 4 или Fallout 4. Far Cry 4, Fallout 4. Не, това ще се маха тук. Давай, аз ще махна. Добре. Матч. Не, почва някакъв шимон матч. Е така просто почва един шимон матч. Абе, Марта, не пипай, аз пипам. Аз знам какво да Добре. Ама с женски отбори? Да. Ще женски отбори. Ще видим как ще се справим. Але къде са женските отбори? Това са женски. Австралия, Канада, аз ще играя с Германия. Те са силни женски германски отбор. Включен ти е джойстик, нали? Yes. Пак? Дай, че е там. Аз съм там, ти отиди там. Не, така съм си хваляка. Добре, ти си избери женски отбор. Абе, женски. Австралия, Канада, бе. Мина я. Що? Не. Австралия не чете. Той може да чете английски, Мартин. Мърни! Още. Ето Австралия. Не Австралия. Аз съм с Германия. Добре, дай ги. Това пък и моят екран, като няма някаква баба. Добре, ес. Баси, бабката ми се падна. Кой е? Ти си Марта. Ето байката. Толкова е лесно. Не знам. Айде, женски отбор ще спечели. Аз ще спечеля то съзнание. Аз с женски отбор съм много добър. Фа. За кой? За мен. Все пак се знае, че не сме много добри на FIFA. Нито един от двамата. Аз съм тук. Да. Аз винаги бия брат ми. Сме някой пъти. С женски отбор винаги аз го бия. Те са няма някакви баби, които... Да, знаеш колко са бързи. Женските отбори са слаби на финтови и на други, както и вратарското пазене са мега бързите. Затова ми харесват, защото са бързи. Как на вратарство са бързите? На вратарство са слаби, защото няма добри вратарки. Всъщност има на германски отбор е добра. Чак пък. А най-добрата женска футболистка... Женска крава. От женския... Най-добрата жена в света по футбол се казва Марта. Като Мартин. Марта е една чернилка голяма. Кога била? Ти. Тя има 7 златни топки. Не мога да повярвам повече от Меси даже. Да, в женски отбор. Какво че е в женски отбор? Не ми печелиш един матч и ти да на цена. Да. На Меси...
Абе, Мартине, от тебе няма. Благодаря. Няма защо. Чухте ли го? Печели един матч и дават една топка. Ти лут ли си? На Меси, що да му дадат една топка за всеки матч, е? Да? За най-много голове вкарвания. Изобщо. Тая година не знам коя стана, не гледах. Всъщност гледах, ама не запомних името. Японката ли беше? Не, да. От американка май беше. Не, японка май беше. Японка беше една от класираните жени. Може да спя. Както се знае, Меси спечели. Лятанската топка. Ко правиш? Може да биш така. Така ме направено. Как ще я направим така? Мартине, ако може да го чуете от YouTube хора, просто... Го! Право ще ви тъжни живота с тъпите си въпроси и разни неща. Така ми е направено. Ще направим така, ти си удриш по твой начин, както ти решиш удряш. Мартине. На мен, аз ще тръгвам на дясно или наляво, не само напред. Защото искам? Да, ще да вървя само напред, защото така ми беше показано. От самата. Мисли преди. Хайде ме беше! Тайма. With the John Cena! Джон Сина, много голямо. Дан-дан-дан-дан! Дан-дан-дан! Защо не вкара гол? Добре! Много съм... Фал. Втори път. Фал. В мечтите ти. Yes! Добре, не се хикса. Не. И как ми ози? Да знаете, Мартин ме въшка, защото се чеше сега. Абе ти, ама ще умрели кандиди. Но ти пък въшки. Еми аз съм. Въшки! Не умрели кандиди. Да, каза въшки, аз съм. Ти имаш гни. Ти имаш въшки, Не ми говори, но да се намериха. Него го махнаха. Ти имаш комари. По тебе, Мартине, наистина няма. Добре, бе! Ти си един! Един на един играхме на практика. Да, вярно. Нямаш никакви защитници и ти някак по случайно си я бил от краката ми. Фифа понякога много ме дразни. Като Мартин, когато играе с Мартин. Почти винаги го убия. Един кой ти играе с Мартин. Какво? Така за ти. Винаги когато играе с Мартин го бие. Само, че понякога се получават такива гадни неща, че много се дразня. Няма, бе. Например, като сега. Той ме спъва 3 км и идва да ме спъва, аз 2 см и пък не можах. Риба! Все пак е батен бе меркиците. Спри се ли каже, искаш ли да не участваш в FIFA? Той сега участва, защото обича да играе в FIFA просто. Той не знам... Много обичал. Не обичаш, просто... Защото твоите приятели играят в FIFA и сега ти си решил да играеш. Аз съм първи игра в FIFA. Да, Марио, преди тебе много време е играл в FIFA. Много повече... Но FIFA 16. Ето, той играе демо версия. Това се казва гол. Това. Гледай, какво англиче направих. Да, англиче. Да знаете, ето това, което направих току-що, не се казва бразилски гол. Английски е. Защото на световното на Англия така направи един някакъв си и се топна на линията и съдята го смятна за гол. И вече Бразилия после вкарва и вече го наричат бразилския гол. Всъщност първият такъв вкаран гол е английски такъв. И какво? Важно е. Не знам, защото всички, буквално всички хора го наричат бразилски. Аз обожавам Бразилия. Ама се държа на принципа. Те първи са вкарали такъв гол, пък го наричат бразилски. Не е точно такъв гол. Бразилски. Айде, не можах да бия.
Само с един човек няма да го караш на това. Добре, Айде бе, Сарадико, дай малко е. Елай се вземи. Елай се вземи. Елай се и сери. И се раз. Имам тия, т.е. туалет на пълни стайни. Елай. Туалет на пълни стайни. Елай се и сери. Елай се и сери. Може някой път да играе някоя игра и да пуска музика. Много уча така. Тук яки, например, мога да направя стримове вече в Twitch. И да пускам трап музика. О, любимата ми. Продължава. Yes! Виж, натискай хикс. Чакай да видим, бе, ти да си изчакай, аз съм си изчакал. Аз искам да покажа, че бразилски, т.е. английски гол. Аз го наричам английски. Ако искате... Ма има тазба. Добре, айде бе! Ще те спънала, бе. Сега си говоря глупости просто. Не спънала. Не те е спънала! Гледаме повторение толкова Виж. искаш. Чай. Много трябва да вършим Отзад, бе. назад. Ето. Виж. Виж, виж как ми спънала. Не те е спънала, не си паднала. В края, в края. О, в края. В края на игрището, точно така. Защо се държиш толкова тъпо пред клипа? Толкова по-тъп не съм те виждал никога. Буквално. Фал. Добре, Фал. Това трябва да е за мен това фал. И какво прави? Там откъдето мъкна. Мой. Гъзът е твой. Добре, бе! Не. Да. Това стана. Аз исках да играя с това. Уф. Ти пак ли тази, бе? Не, май, друга. Аз си играя, аз. Уф, 2 на 2. Много спорвани мачове стават с женския тим. И женския тим. Аз не знам защо играя изобщо с кръгчета. Сигурно ще се питате защо просто играя с кръгчета, там да ти подсказват. Изобщо не ги гледам. Просто така знам къде ми е играча. Така ми е някак по-лесно като ми е кръга. Знам къде ми... И Къде се къде намира играчите? да бягаш. Не, това е тъпо вече. И къде да бягаш. Той не ти показва къде да... Не, аз го ползвам. Аз знам къде бягам, просто да ми... Да, ти ползвам казва. Не какво да правя, аз знам изобщо какво да правя. Просто да ми показва такова. Къде ми е героя, защото винаги като играя без се бъркам. Ти играя би. Като играе, бе! Какво има? И къде подаваш? На мене, бе. Ти, разбира се, ми я взимаш. Знаете, вече имам PlayStation 4. Мислих да правя унбоксинг, как отварям PlayStation 4-ката си, но не издържах и го отворих на деня на Коледа. Също се поръчах за Коледа. Айде, мръсници! Мяре. И как не можеш? Много лесно. Айде бягай по-бързо. Добре, аз искам да дам назад. Защо правя изобщо? Назад, що си Защо правя това тип? Аз не харесвам FIFA, не съм горе-долу. Аз искам да играя с Пик-Пук или с Баба Колев, т.е. Ицо. С Пик-Пук. Пик-Пук той е най-добрия, един, може би вече, как да се каже? Ще ме бие, но е хубаво да играя с него. Да са про. Той е добър и Ицо е, всъщност Ицо не е добър. Кей-Джейк Мейк също е приятел на Пик-Пук и е много добър. Ама не го знам този Кей-Джейк Мейк. Безтрудно. Той... Не е че толкова трудно. И Пик-Пук има трудно. То важно къде застанах там. Оставате внимание, аз съм Пик-Пук. Той един път някакъв матч направи, където каза, че ще играе с PewDiePie, пък само той се направи на шибане PewDiePie. Това беше... PewDiePie! PewDiePie каза, че ще играем матч на FIFA 16 с PewDiePie
И, какво спасение. Това ще го... И знаеш ли са? Да, шегува се. Просто там се говориш като PewDiePie. Това беше вече... Измама. Френско. Какъв тая тук? Браво на те. Нямаме. Нямам това, как там е... Каква е твоята атака? Някаква му добра. Добре, не е зле. Не е добра, ама не е зле. Тук дали ще стигне до спили? То е до продължение или заден гол да натиснем? Голден гол е също. Трябва да видя камерата да не се изгасила. Изчакваме. Добре, камерата да се изгасила. Чакай. Добре. Може да съм попречил малко, защото камерата изгасва. Това е много тъпо. Защото не трябва да си добро косва. Не! Браво, добрата вратарка, бе! Тя като Нойер, бе. Гледай, като някаква котка. Мяу! Ох, не го направи хубаво, бе. Знам. Пак май излезе. Лезерто. На майната си. Хаут ли? Как аут е? Хаут. Не знам как се получила аут. Има слаб шут, това се знае. Кой? Тая, твоята вратарка. Няма много силен шут. Ама видяхте дом къде се дом кара. Не е много силен. Аз съм вкарала на FIFA с вратар. Да, един път ми. Как е? Така някак баси добрия шут на тоя... Ной. Не беше Нойер. На вратаря на Борусия... Чи ми вкара, де? На вратаря на Борусия... Как за малко... На вратаря на Борусия Дортман. Какъв силен шут, такъв не съм виждал. Тия край до другия. Аз я вкарах, нали? Да, той я вкара Мартин. Аз казах, че аз съм я вкарал. Не знам как го направи този номер. Както на Куртуа вкараха от центъра. Айде бе! И балмето. Стига на ума не ретая. Аз вече имах 30 шута поне. И къде бия? И къде? Стига твоята майна, бе. Добре, много е добра тая твоята. Казах ти, бе. Аз обичам да играя с Бар Мюнхен, ще С Австралия е. Добре, къде подам аз, бе? Не. Их на майната. Ти си коментатор, е. Един път изстряла, след ми е така го... И това да се сплашва. Гого е приятел, който правихме глупости. Така май се казваше, не помня. Просто чуихме какво да правим и... измислихме си някакъв чайлендж. Всъщност той май не е случайно, май го има. Май съм гледал на Джели такъв чайлендж. Джели? Да. И аз къде спава? В YouTube, бе, ти не знаеш ли кой е Джели, бе? Знам, но... Не знаеш. Само виждам клелепо. Не гледаш YouTube. Той ще занимава с някаква тъпа игра Кошев. Кланс това са направи. Не игра. И с неговия приятел Демон Алекс не спира да играят Team Fortress. И не знам защо играят Team Fortress, като могат да играят. Аз играя с Ванко, Team Fortress и CSGO играя. Но Алекс е моя. Алекс е слабак. Да бе, убие вътре на зигзаг. Защото е с скаут и аз мога да убивам всеки на скаут. Да стане такъв спай и аз съм много по-добър спай от него. Спай си много по-добър, 100%. Защото когато е до мен и веднага се включва. Аз ми съм, че до мен аз го виждам, бяга и се изкрива. Какво да правим? Не виждам. Бяга и става невидим и аз го убивам пред него. Той е слабак. Единственият по-добър
Марта, какво избираш? Продължение или златен гол? Продължение. Добре. Добре, продължение. Значи не пипай сега. Знам мам какво да натисна. Не натискай сега, защото можеш да го направиш на златен гол. Ти не искаш на златен гол. Бати! Бати бетотас. Що? Не е златен гол. Класик. Това Класика. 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 Сега ако вкарам гол, направо така се разреза. Направо се разделя, че не съм избрал златен гол да търбия още сега. Това е момент. Аз обичам. Ако аз вкарам. Поне не хейтвайте, ако обичате. Хейтва. О май гад! Да! What the fuck? Какво направи? Да, ти имам отзади и към капитанката ти. Капитан. Виж? Ой, Нищо това си няма направил. Добре. Ти без това не можеш да пишеш да спи. Вижте го! Ще се смее цел YouTube на тебе, бе. Ти без това не знаеш как се бие да спи. Ти пито. Добре, ако ми се падне, ще бия. Ако се падне. Ще я вкарам. Защо не избрахме това спи? Не знам как, всъщност. Бих избрал. Пък... Що не знаеш как? Не знам, не съм се ровил. Ако се поровя малко в интернет или просто натисна настройките. Той в играта в настройките. Откъде да знам къде е точно с настройките? Аз съм търсила, но не може да го намеря понякога. Един път моят приятел пусна да играем с Дуспи, ама не знам как го направим. Айде да направи един гол, Така пусна... Опа! Та давай! Обичам Австралия. Защото един път биса с Австралия просто. И какво обичам я? Не я обичаш. Не си ходил си пак там. Няма да ходя. Не, какво че ходил там? Ми показва ми снимки. И какво? Стига се легавил, е. Не. Изобщо не си подкрепил изобщо Австралия на световното. Разбра ли? Не, аз не харесвам Австралия, аз харесвам Бразилия и Аржентина. Знам, ще ме съдите. Сега ще ме съдите. Обичам да играя с германски отбори. Вярно е, защото са силни, ама не харесвам изобщо Германия. Как може българи да са за германците? Оставя! Бегай, ти ще оставиш. Това е... Второ продължение. Пак съм на стопката, бе. Не, ти си стопката. Стигни четвърто и до разпедала. Не, като свърши това, Дуспи вече. Май се стигне до Дуспи, Марта. Той двамата не може да би много добре на нас. От Джон... Джон Сина. Джон Сина. Аркело във водата ще направя. Какво? Аркело във водата. Моята вратарка не е много добра. Засада Марта. Дай! Пишу. Кашу, бе. Кешу. Ушанки. Гол! Няма, бе. Това вратарка направо като... Твоята е много по-добра. Толкова много положение има. Що вратарка ми? Добре. Фал. Ще да вкарам гол по дяволите. Кой ми пука, бе? Не ми пука ми. Сега ако ме даде... Няма картон. Да, работа ми има фал. Ти не можеш да биеш. Добре. Знаме самата. Добре. Да, ще понтади как Ой! в стената. Над главата ти мина. Не в стената. Стената, ето, май в главата ли? Да, в главата ударих.
Браво, ще щупя мръсната глава. Браво, да ти щупя мръсната глава. Сега ще направя едно доста странно нещо. И че не стана. Той стана. Иска да подам на много далече. Тук много хора станахме. Не, честно, почесах се носа. Айде бе! Вземи топката, защото си почесах носа. Вземам топката, защото съм се почеша. Добре. Все хекса да продължаваме бързо. Добре. What the fuck? Добре, бе, как се превключен точно този герой? На мен никога не иска да ми превключа на този герой, който искам. Не знаеш как? Знам, но никога не искам